От сърце искаме да пожелаем на всяко ямболско семейство много здраве и успехи. Да има много детски смях във всеки ямболски дом. Нека през новата година да има много усмивки, радост и много поводи за гордост. Щастлива и успешна нова година! Какво ще ми говорите за тлен? Щом този свят от памти века грешен, ще наследи от мене и подир мен две праскови и две череши. Две праскови и две череши. Заедно от 10 до 1. Остават броени секунди. 4, 3, 2, 1. Давай честита!